началото на 90-те Македония стана единствената югорепублика, която се отдели от Федерацията по мирен път. Тогава България не просто първа призна независима Македония. Страната ни лобира пред ключовите играчи в региона да направят същото. От тогава отношенията ни с Македония най-често са подпечатвани от официалните власти със знака на дипломатичното мълчание. Нон-стоп во Македонија се продуцираат некои кампањи против Бугарија. Значи, дали ќе биде ова спаска, дали ќе биде некој друг настан. Бев плуван болгарско куче, болгарската меката. Ние се мешаме само когато слагате хитлеристко знаме и правите такива филми. Тогава се мешаме. Те ми последствие могат да кажат, че и Благоевград е техен. Изключения съществуват. У нас те предизвикват масово възмущение, а при съседите ни по-скоро усмивки. Вадат минорни случаи кои што е исклучително и тешко да ги докажат дека се во право. Типот на Спаска Митрова, како да ви кажам, ја не знаев дека постои таа жена во Македонија. Премиерот на Бугарија Борисов на мобил телефон вика, имаме голем проблем, ве молам да најдете начин да се реши. Што е проблемот, викам? Спаска. Која Спаска? Митрова. Која е, викам, Спаска Митрова? Како која е? Детето и го земавте. Кој е дете? Викам, немам појма што зборуваш, викам. Дај да се разбереме. В Македония обаче живеят хора, които са загубили чувството си за хумор. А това е във водата Гоце Делчев. От около 10 години в македонския град Велес съществува едно особено място – къщата на Драги Каров, по-известна като Българската амбасада. Когато поставих паметникот на Тодор Александров, баш точно тук го сложих постаменто. Един месец беше направо война с общинската администрация. Преди 5 години Драги поръчва и поставя в двора си бюст паметник на революционера Тодор Александров. Наказан е с глоба от местните власти, но вместо да скрие паметника, той го постави на терасата си. Не можеха да се помират с това, нели, в Вардарска Македония, в Велес се пеят български национални песни и се вее българското знаме. През 2010-та неформалното българско посолство се здобива с паметник на Иван Михайлов, а преди 2 години и със собствено българско читалище. Да, Йоне. Тази история започва отдавна, в средата на миналия век, със създаването на македонската нация в пределите на Югославия. От тогава семейството на Драги е познато на местните власти с отявленото си българско самосъзнание и специфичната доза лудост, която често го сблъсква с полицейските власти, както през 1991 година в затвора в Щип. Биеха ме по тук стомахот, по гръбо, по главата. И само ме питаха, какъв си? Такъв съм, викам, като шо е бил Гоце Делчев и Даме Груев. И па ме бият. И единият от Държавна сигурност ми вика, дедо ти бил бугарин, вика, а и баща ти бил бугарин, судени като бугарин. Ти какъв си? И се насмеях и казах, сърбомани, кога е баща ми българин и дедо ми, кога са българи, какъв трябва да бидам аз? Какъв трябва да бидам? Аз знам, че съм българин. А вие какви сте, викам? Какви сте? През 70-те години Драги българина създава тайна младежка организация на македонци с българско самосъзнание. След отделянето на Македония от Югославия през 91-а, отваря билярден клуб в мазето на къщата си. На стените поставя портрети на македонски воеводи, а в тоалетната собственоръчно и рисува лицето на Йосип Броз Тито. Артистичните му заложби не остават незабелязани от властите в Македония. Кога съм искал да идам в тоалетната, един полицаец от едната страна и един от другата страна, не съм можел да ходам. На коленици съм седел, стоял така и съм пикаял. И гледат, пикаем кръв. Оставиха ме с белекзия вързан и така положение за спарното. Ни да можем да седам до сутринта, така съм стоял. Последният сблъсък с полицията е преди 3 години на честване на Илинденско-Преображенското въстание в Смилево, където Драги носи българското знаме. Сърбомани, сръбски еничеви. Ти носиш, вика, туѓо знаме. Как бе туѓо знаме? Викам, туѓо знаме е тоа, дето тамо се вее, викам, вентилаторът. От Илинденското въстание в Смилево е дигнато, викам, с българско знаме. Не можем.
Всичко в този дом е посветено на българската кауза в Македония. Дори децата. Драги има 2 дъщери. Внимание към имената на момичетата. Едната ми се казва, по-старата се казва София, кръстика на столицата на България, да ме посеща на България, а другата Македонка на територията на Македония. В Македония всичко можеш да бидеш. Всичко можеш, каквото искаш. Можеш да си турчин, циган, каквото искаш можеш да си. Можеш, ако искаш и марсиус биди, няма никой. Ама ако се заявиш, че си открито, че си българин, свършено е за тебе. Днес драги българин живее като рентиер. Част от българската амбасада е дадена под наем, а собственикът я превърнал българското си самосъзнание в своя визитна картичка. Само обичам майка България. Този ми е най-големият сон и за този сон живеям. Българин в Македония. Тази част от визитката до голяма степен определя биографията и на родения в Скопие инженер Мирослав Ризински. Заедно с покойната Доста Димовска той създава движение за евроатлантическа Македония. Дълго време е секретар и заместник-председател на партия ДРУМ, а по-късно кандидат за депутат. Повече от 10 години организира чествания на събития, свързани с българската история. До есента на 2007 година, когато е поканен на среща от бивш колега. Много странно. Почна с едни закани, изважда един плик, за което съдържание аз нямах ни на представа за какво става въпрос. Вземи този плик, носи там, където ще трябва, защото ако не го направиш, ще виж какво ще стане. В същия момент от самото заведение, отвътре, излиза една група от може би 8 до 10 хора. Слагат ми белезници, пистолет на масата и ме дигат. В 10 сутринта Мирослав е отведен в входа на жилищна сграда в центъра на Скопие. В продължение на 2 часа е убеждаван да се върне в офиса си с получения плик. В този момент Мирослав все още не знае, че заради тази постановка той ще прекара следващите 3 години и половина в затвора. Ако не го занеса, те сега ще ми повдигнат обвинение, ще ме затворят. Вика, пази какво правиш, защото ние ще те следим. По това време Мирослав работи в Държавното бюро за слабо развитите региони, посветено на изграждането на пътища, училища, канализация и болници в цяла Македония. Но на самото влизане аз хвърлям плик, защото просто не знае как да излезна от цялата тая история. И в момента, като вече влезнах, те влизат вътре и ме арестуват. След вече като ме арестуваха, отвориха, те са били бележани пари, 6000 евро. След 5 месеца арест, случаят стига до Европейския парламент. В подкрепа на Мирослав със специални декларации се обявяват всички български евродепутати, десетки интелектуалци, както и колегите му в Македония. Прокуратурата започва разследването от момента, когато съм арестуван в офисите ми. Прокуратурата не обяснява какво съм правил периода от 10 до 13 часа, в условия, когато от заведението до офисите ми е 10 минути пеша. Целият процес мина без нито един свидетел. Въпреки че прокуратурата започва разказа за разследването от входа на държавното предприятие, 2 дни след акцията, един от големите ежедневници в Македония, Вести, публикува статия, в която пише, че според полицейски източници Мирослав е арестуван не в офиса си, а в кафене коктейл. След публикуването на статията, Мирослав е посетен в затвора. Преди да бъде повдигнано обвинението, аз бех посетен от един от началниците на Държавна безбедност и контраразузнаване в Македония. Тайните служби, където ми беше понудена помощ, след ако по някакъв начин, примерно, докладвам за мои приятели в Македония или България, по някакъв начин да стана сътрудник на техните служби. Следва отказ и 3-годишна присъда, излежана в скопския затвор Шутка. Тази снимка е направена в деня на освобождаването му. Веднага след това той напуска дома си в Скопие и заедно с семейството си се преселва в България. Може би съм бил прекалено твърдоглав и храбър, но все пак си хода с дигната глава. Разследването, съдебното дело и присъдата срещу Мирослав Ризински се случват само няколко месеца след като екип на BTV разказа за нападението на македонска агитка над събралите се за поклонението на Мара Бунева в Скопие. Поклонението е организирано от Мирослав, а интервюто, което той дава след инцидента, обикаля местните телевизии в рубриката «Без коментар».
този начин се служихме, за да прочетем текста. Това е направено по 45-та година от удба македонските служби, за да се избрише всека трага на българщината в Македония. Това е истината. Нема хляб тук за човек, що е с осъзнаван българ. Историята се повтаря. На Коледа ви разказахме за поруганите български военни гробища край Струмица и гостувахме в дома на Лазар Младенов. Ако целта на възстаниците беше да ги скинат тропските окови, нашата цел е да ги скинем оковите на една измислена история, коя ги дели лугето и на садова омраза. Няколко седмици след произнасянето на тази реч по време на честването на 109 години от Илинденско-Преображенското въстание, председателят на Българския културен клуб в Скопие има неочаквано посещение. Една събота ми дойде на магазина началника на Държавна служба за безбедност и контраразузнаване в Струмица. Тайните служби? Да. Каза ми само да не се пали много. Казах му, отговорих му, че аз съм вече запален и може само да изгоря, ако много се допира за мен. Точно преди празниците, след 29 години работа в Държавното водно стопанство Струмица, съпругата му Виолета е уволнена. Ето и обяснението, което семейството получава от ръководството на фирмата. За българофили няма работа. Какви българофили? Ние не сме българофили. И ние сме си българи. Това е трънвокото. Каза ви го. Тук може да бъдеш и сърбин, и влах, и турчин, и албанец, и не знам ти каков. Но българин просто не можеш. По-малко от седмица след репортажа, един от героите в него, Митко Николов, е арестуван. При полицейска акция в Струмица са задържани общо 6 български граждани, които посредничат при издаването на български паспорти. Домовете и офисите им са претърсени. Не беа груби, они дојдеа, прво викат дека има фалскувани лекарски уверения, не знам што како, ама в даден момент почнаа да взимат всичко. Освен преведени и легализирани в София документи, по време на обиска са иззети над 50 български лични карти и паспорти. Има 23 паспорта с лични карти. Български? Български, да, български. Изкарването на български паспорти е превърнато в бизнес заради огромното търсене не само в Струмица, но и в цяла Македония. Еми почти всичките, без пенсионерите и децата. Искат да вземат български паспорти? Да. Посредниците помагат при попълването и подаването на документите, за което получават пари по договорка. Без фирми, без да плащат данъци. 100 човека ще се занимават. Дори от полицията има човеци, ще правят пасош. На сите хора ние ще ги караме надолу и ги фотокопират пасошите на граници и народа се замисля, се плаши. Ги викат там, полиция не знам. Сите ги викат, сите. Аз се питам, ако търсят фалшиви медицински, защо взимат български паспорти? Защо вчера на митницата хора ще се отдели на интервю, са им снимали пасапортите? Ето как отговори пресаташето на полицията в Струмица, когато опитахме да получим официална информация по случая. Ама да ви кажа много и не можем да ви разберам, що сакате да кажете. Значи, ако имате некой да разговаряме македонски. Често и от двете страни на границата тези хора са обвинявани в търговия с българско самосъзнание, а клиентите им наричани гастарбайтери, които виждат в българския паспорт единствено билет за Западна Европа. Коя е реалната причина? Реалната причина е българщината. Може да има и процент на хора, които чисто икономически го правят това. Но когато трябва да се определиш какъв документ да изкараш. И те си изкарват български. Що не изкарват гръцки или сръбски? Какво ще се случи примерно в момента, когато 200 000 македонски граждани станат и български граждани? Тогава тия, които сами се считат за македонци, стават малцинство в собствената си държава. Ние сме оставени тук на милост и немилост Българията. България слабо се интересира за нас. Ако нас не защитава Българията, барем да кажа защита българската история. А историята на Балканите е доста относително понятие, особено когато е защитаван от паметници за стотици милиони евро. Гоце Делчев споменик имаше во Македонија, кој знае од кога, од 50-тите години, он е во градски парк. Ние не менуваме, ние со таа историја израснавме. Таа историја ти и јас сите сме учеле во училиште
Таа е нашата история. В края на миналата година България наруши мълчанието си. Страната ни поиска от Македония да спре с подмяната на историческите факти и дискриминацията на гражданите с българско самосъзнание, ако иска подкрепата ни в Европейския съюз. Може и на някой в България сме му товар. Ние сме тук, ние сме реални и не искаме да живеем с лъжовна история. Защото в крайна сметка тая държава, съвременна Македония от 1991 година, ние я строихме. Аз съм един, Митко е един. Значи, такива като нас, българският елемент е държавотворният елемент в Македония. Всички други плачат за Югославия. Това е реалността. Няма друго. И ние не се отказваме.